Кога се обърна неговия живот и твоя живот? Когато беше на 2 годинки. След ваксина всичко се промени. Той се разболя и след приключването на лечението с антибиотици той просто излезна от нашия свят. Спря да говори, спря да ни обръща внимание. Започна да гледа само в една точка. Изгубихме го, наш щастливо усмихнато дете го изгубихме някъде там, остана си там. Въпреки че беше на 2 години, той беше като някакво новородено бебе. Не реагираше на околния свят, изобщо по никакъв начин. Като предмет, който се остави тук на масата, като чаша, която се остава на масата, стои неподвижен. Седнах и говорих първо с баща му. Какво му каза? Че има съмнение относно състоянието на малкия. За аутизъм и за умствена изостаналост. И Показаха лекарите. потвърдиха това, което мислех и аз, че е аутизъм. Ние бяхме с тежка форма на аутизъм.